Неизбежно е с появата на двете черти в теста за бременност да започне появата на паническите мисли. Ами ако кучето ме бутне и скочи с лапи върху корема ми, ще трябва да намеря нов дом на игуаната Онуфри. Не се тревожете, разходките с куче са перфектният начин вие да останете активна през цялото време на вашата бременност. Просто избягвайте резки движения и кучета типа развълнуван носорог. В случай, че лаящият любимец е от едра порода и изисква повече сила, повече напрягане от ваша страна, можете спокойно да делегирате задачата на таткото и само така елегантно да ги придружавате. Имайте предвид, че животните са изключително интуитивни и голяма част от тях усещат, че нещо се случва и че в коремчето ви расте бебе. А по отношение на чистотата и хигиената важи правилото, което трябва да спазвате и без да сте бременни. Миете си ръцете след игра, пазите се от облизвания по лицето и спазвате редовната вакцинация и обезпаразитяване за животинчето. А как постъпихте вие с вашия домашен любимец, когато разбрахте, че сте бременни? Споделете ни в коментар.